Работейки ежедневно с хората, осъзнах едно нещо. Най-голямото им предизвикателство всъщност в живота е свързано точно с мисия към техния род. Здравейте, казвам се Деница Владимирова, тета практик, констелатор и практик по акашови записи. Помагам на мъже и жени да се свързват по-дълбоко с себе си, да избират себе си и така да променят живота си. Родовата мисия. В това видео ще поговоря точно за нея и как всъщност най-големите ни предизвикателства са именно пратени от рода. Давам за пример мен. Моето най-голямо предизвикателство, свързано с живота ми, е баланса. Или съм много в работата, или съм пък в мързела и почивката, или съм много в даването, или пък съм в получаването. И в абсолютно всички сфери аз имам нужда от този баланс да го направя в живота си. Много е важно и материалното, и духовното да в баланс и така нататък, да не се залита в ни едно от двете. И моята тема е баланс. Цял живот се стремя към баланс. Отваряйки своите акашови записи, разбирам, че моята родова мисия е свързана с баланс. Осъзнавайки, че аз съм Зодия Везни винаги се стреми към баланса. И ето ви моя пример. На друга дама причината беше свързана с зависимости. Тоест тук рода дава и мисия да мине през тези зависимости, за да може да изчисти рода. Така че е ключово да обърнете внимание, за това правя и това видео, за да ви информирам. Коя е темата, която не в момента, целият живот ви е едно предизвикателство. Може да е любов, може би рода е избрал вас да върнете любовта в рода. Може би е радост, щастие, може би това, което ви липсва. Това, което се стремите да го имате, може да е пари. Може там рода да е имал много изтичане на финансови средства и оттам да имате мисия да възстановите паричната енергия в рода. Замислете се. Това видео го правя точно за това. Да се замислите. И ще се радвам да ми пишете отдолу в коментар. Прекрасен ден!